Брате, гости драги, при нас стопаните честити, от все сърце ви каним. Суфрите чакат ви на прага, с вино и крава и вити. Раздайте на широко звуци, да разиграем гора и вода, небе и земя. Да чуе мало и голямо, кога в наше село горо се вие, кога в него песни се пеят. Свирете на сбора свирачи, сред дворове и мегдани. Уважаеми жители на село Чернолик, скъпи гости и приятели, добре дошли на нашия празник, посветен на деня на моето село. Давам думата за поздравление на кмета на село Чернолик, Бейджан Исмая. Добър вечер и мене. Скъпи жители, приемете моите най-сърдечни поздрави по случай празника ни, ден на моето село. Бъдете все така сплотени, защото съм убеден, че с общи усилия селото ни ще продължи да се развива успешно. Нека сме заедно, не само в трудностите на ежедневието, но и в празничните моменти, както този, когато има с кво да се гордеем. Желая и търпението, в което да приемете житейските предизвикателства, както и много лично щастие от пътя, който изминаваме. Да ни е честит празника! Тук ще си позволя, защото празника ни е почти всяка година, спонсорите, да ви кажа, Община Дулово, доктор Юцел Ахмет, кмет на Община Дулово, Бейджан Фикрет Смейл, кмет на село Чернолик, Общински съвет на ДПС град Дулово, Областен съвет на ДПС град Силистра, Областен съвет на женското дружество на ДПС, Неджати Халим, Тансер Ибрям Бейти, Сонер Бедри, Низам Бос, Моника 871 ООД Мандра село Чернолик, Белфагор ООД, Асан Пепеч село Поройно, Магазин Майстора град Дулово, СД и Закир Насуф Ахмет. Камерата, благодаря ви. Малко е студеничко, но аз знам, че малко е студено, но знам, че сме търпеливи и няма как. Пък в залата нещо много е по-топло и озвучаването е много лошо там и затова решихме вънка да го направим. Благодаря ви. Поздравителен адрес от името на кмета на община Дулово, доктор Юксел Ахмет. Уважаеми жители на село Чернолик, приветствам ви по повод деня на село Чернолик, 9 май. Приемете искрените ми пожелания за успехи и просперитет в цялостния живот на вашето населено място. Пожелавам ви да продължавате все така, с желание, воля и хъс, да променяте облика на красивото село Чернолик. Градивните дейности във всички сфери, които провеждате, дават увереност, че можете да се преборите с предизвикателствата на съвремието ни. Нека всичките ви бъдещи дела бъдат уверени с успех и да носят удовлетворение и радост. Бъдете здрави и нека е хубаво празничното настроение. Честит празник! Поздравителен адрес от името на директора на детска градина Здравец Фатмегъл Мехмет. Най-сърдечно ви поздравявам с празника на село Чернолик, 9 май. Денят, който носи радост, настроение и надежди. Нека този празник бъде изпълнен не само с радост и веселие, но и да бъде за всички още един повод, за да изразим своята любов и грижа
за родното си село, защото именно любовта и грижата градят настоящето и бъдещето. Само по този начин ще има по-добра перспектива за децата ни, които са най-голямото ни богатство. Честит празник! Много радост, щастие и здраве във всеки дом! Късмет и добри бъднини на село Чернолик! Поздравителен адрес от името на директора на основно училище доктор Петър Берон, Вълсебе Расим. Уважаеми жители на село Чернолик, за мен е чест да ви поздравя по повод празника на селото и да ви пожелая много здраве, силен дух и вяра в бъдещето. Изразявам своята признателност и уважение към труда на всички, допринесли днешния ден да се усети като празник на радостта, като празник на младостта и сцена за изява на младите таланти. Гордейте се с облика на това китно село и предавайте традициите на поколенията. Честит празник! Честит празник, мое село! На вашето внимание са децата от детска градина Здравец, които са ни подготвили празнична програма. Зейне Пали и Ефе Ахмед ще рецитира стиховете «България и ровна стряха». Малката група с ръководител Зухре Шабанова ще ни изтанцуват танца «Калинка», а подготвена група с ръководител Фикре Мехмед и Гюлхан Осман танца «Бабушки». Земята, която най-много обичам и нейното име се стрепет и жичам. Това е България, моята родина, прекрасна слънча ветикна градина. Бяла сетната къщурка, две либи отпре, тук майчаната милювка сетех най-напре, тук бе стари, не веднъж игра. Тук весели догаш, каше и ще сме къщички на дните златни. Кът си ден и мил, тук шарките палати не бихте сменил. Köşeye gidiyoruz.
глянул. Говорит Москва. Ooh!
Това, Герде?